Здравейте, Едореш в едно ново видео, в което ще ви покажа всъщност как да изтеглите моето чисто ново приложение. Супер лесно да се изтегли и може би ще ви е от полза, ако ви е трудно, примерно, да влизате в сайта, тъй като все още няма домейн. Супер лесно да се изтегли. Както виждате, вече има нов бутон Cookie Stock App. Има го за най-различни. Първо отивате в моя сайт, искате тук на Cookie Stock App и първоначално изберете Download и тук ще ви откара в VC Files сайта. Тук го има за Android и Windows. За Android и Windows работи единствено, за macOS и за Linux го има файла, но той не работи, не може да го пуснете. С това е Alpha и е Unstable, но за Windows вече е Stable, вече с installer и е онлайн, може да си го изтеглите. Просто натискате Download for Windows и ще изтеглите един файл. Всъщност ще ви откара в Google, който проверява за вируси, но ще ви изпише, че не може да ви гарантира, че няма вируси, но повярвайте ми, няма вируси, просто не съм го верифицирал и защото все още е нов файла, но при вас в бъдеще може и това да го оправя. Искате просто изтеглена въпреки това. И тук ще ви пита отново Download Universal File и просто го отваряте. Сега отново ще ви пита дали сте сигурни да го направите, защото е вирус, може да е вирус, но аз ви гарантирам, че това не е вирус. Просто натискате More Info и Run Anyway. Обаче, сега ще ви пита, нали, тук трябва да натискате Yes, вие няма да го видите. Обаче, за всеки случай си спрете антивирусната, защото може да имате ерор. В случая аз няма да го направя, за да видим дали ще имам. Тук просто изберете езика, който искате. OK, Next, I accept the treatment, Next. И сега тук е това, което трябва да докажете, че сте го изтегли от сайта. Сега тук това юзернейм не е задължително, може да си го оставите както ви е. В случая моят компютър се казва, или моят юзер се казва Димит. Не питайте защо, и аз не знам. Сега отивате ето тук, където беше на Download. Натискате Get a Serial Validation Code, Get a Code и сега ще ви зареди малко чрез с сървърите и копирате просто ето този код, този Serial Number и го поставяте ето тук. Това може да го оставите празно, натискате Next и би трябвало да сте стигнали до тук. Сега тук избързате къде искате да го изтеглите, аз ще си го оставя така, тъй като той изобщо не е тежко приложението, 232 мегабайта, и ще го оставя в C-то. Next и сега изчакваме да се инсталира. При много хора може тук да има един ерор, който да изпише, че не може да стигне до някакъв файл или нещо подобно. Това защото може би вашата антивирусна спира файла, но в случая моята антивирусна на вас, както виждате, че си е пусната, Hero Protected, си работи и нямам грешка. Случва ми се вече един път на един друг компютър, затова ви казвам. За това си спрете антивирусната, ако имате грешка. И натискате просто Finish и ще ви се отвори приложението. Също ще получите и икона на десктопа, да можете да си сложите някъде, да си го отваряте. И това представлява приложението. Не е нужно да отваряте от Google домейна ето тук самия сайт, просто си отваряте приложението. Ето по този начин и се работи перфектно. И този път не е като старото приложение. Аз си направих едно видео, където в ето това приложение, как може да си тегляте всеки един сайт на приложение, ако го отворим, ще има някакви разлики, както виждате. Първо, това кафявото не е при всеки кафяво, но по принцип е така. И ако натиснете Discord, примерно ви отваря Google и ще ви отвори от Google, докато тук, ако отворите трудно Discord, ще ви отвори като поп-ъп отново като Discord
И ето тук просто си влизате в акаунта и влизате в Discord. Също това приложение го има и за Android, все още за iOS го няма, но в бъдеще ще се опитам и да направя и за тях, както и за Linux и macOS. И ако искате, в случай, че искате да инсталирате приложението, просто има много лесни два начина. Първият начин е като отидете на десктоп иконата, DSM бутон, Open File Location и натискате два пъти върху Uninstall, което ще пусне uninstallера за програмата. А втория начин е да отидете в контролния панел, да отидете на Uninstall Program и тук пишете просто Oops пакет. И отново Uninstall. И това беше от мен. Надявам се видео да ви е харесало. Също, ако имате някакви грешки с това да активирате програмата, можете да ми пишете в коментарите, ще се опитам да ви помогна. И да, бай-бай и до нови срещи!